И сега на вашето внимание един млад бъдещ барабанист, Методи. Готов ли си? Да. Методи за първи път сяда на барабани и иска да опита на съни барабаните. Това е на съни приятела, Методи. Аре, Методи, ти си... Методи, за първи път сяда на барабаните. Истина ли е това? Да. За първи път? Да. Абсолютно. Никога не си свирал повече на барабани? Да. Аз мисля, че... Аз го видях с очите си, нали? Че ти за първи път съм. Това е невероятен успех. Какво изпитваш като свириш на барабани? Как се чувстваш? Някакво много хубаво. Боля, много? Много хубаво. Много хубаво? Да. А, сега ще прочета и тук какво пише на тия чинели. Знаеш ли, че тия чинели са немски? Това се казва чинели. И са подарък на съни и на мене от един наш приятел, Кат Хеншелман. Да. Знаеш какво пише тук върху чинелите? На английски. Е, той се вижда. Тук пише. Това пише маратон. И под него пише пулса на новата генерация. Пулса на новата генерация. Знаеш какво значи? Да. Новата генерация, кои са хората от новата генерация? Кои са хората? Ти? Да. Съни? Да. И децата от вашия клас? Да. Така ли? И да. Твоите приятели? Да. Младите хора, нали така? Да. Вие сте нашето бъдеще? Да. И затова, виж какво са писали чинелите Мейнал. Пулса на новата генерация. Е, това е пулса на новата генерация. Ти и барабаните. А, удари сега малко да те чуя за втори път как ще свириш. Чакай, аз ти кажа. Алан, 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 2, 3, 4.